Подсъдимият е сключил споразумение с районна прокуратура Кюстендил, след като се е признал за виновен в това, че на 19 януари 2017 година в Кюстендил е управлявал лек автомобил Фият след употреба на канабис. Тогава той бил спрян за проверка от служители в сектор пътна полиция и тестван с техническо средство. Индикаторната скала на уреда отчела, че водачът е употребил наркотично вещество. Извършената химическа експертиза е установила, че в кръвта на шофьора присъства специфичен метаболит, доказващ употребата на канабис. Между защитата на подсъдимия и районна прокуратура Кюстендил е постигнато споразумение, с което той се съгласил да изтърпи наказание от 8 месеца лишаване от свобода при общ режим. Съдът е одобрил сключеното между страните споразумение, като определението има характер на влязла в сила присъда. Подсъдимият е лишен и от правото да управлява моторно превозно средство за срок от 18 месеца.